сватбеното ви пътешествие, от което съм очарована. Моля? Исках да кажа, че пред мен не е нужно да я наричате своя дъщеря. Какви са тези глупости за дъщеря ми? Как е тя днес? Дано няма силно главоболие. Господин Бюхнер? Да? Жена ви обича повече, отколкото мислите. Събуди се. Ставай. Трябва да поговорим. Остави ме на мира. Защо с нощи се напи така? Трябва да се срамуваш. Не се дръж като принцесата с граховото зърно. Наистина съм зле. Кажи, какво те прихваща да твърдиш пред всички хора, че си ми жена? Съвсем ли откачи? Защо? Какво лошо има? Ти ги лъжеш безобразно. Разиграваш грозни сцени. Направи ме за смях пред всички. Изкараме неверен съпруг и питаш какво лошо има. Какво си очаквала всъщност от всичко това? Първо, обещах на мама да те пазя. Да, но аз не съм малък. Мога да се пазя и сам. Второ, ще ме приемат по-сериозно, ако сме двойка. Така си по-привлекателен за останалите. Ти съвсем си превъртяла. Супер е да имаш млада жена на тази възраст. Сега ме чуй. Слагаш край на тези глупости веднъж за винаги. Аз съм какъвто съм, на почивка съм и не съм играчка. Ние сме баща и дъщеря и ще се държим така. Няма да ти повярват. Казах на всички, че имаш комплекс и за това ме представяш със своя дъщеря. Ще полудея. Нали не се сърдиш, че отивам на излета с Михаил? Разбира се, ще си намеря компания. А, да. И тя се казва господин Мюлер, предполагам? Да, може би. Много ли го обичаш този Михаил? Да, страшно много. Не ме разбирай грешно. Само не искам да си нещастна. Сети ли се, че пътуването ще свърши скоро? Да, знам. Аз се връщам във Франкфурт, а той остава на кораба. Но няма да е вечно така. Истинската любов намира начин. Ти ми го каза. Хайде. И не се тревожи. Забавлявай се с господин Мюлер. Чао! Не е ли прекрасно тук? Очарована съм. Да, мамо. Алоха? Какво означава това? Преди селените на Хаваите носили венец на полето. Майките кърмели с него, увивали бебето в него. Означава много неща. Посрещане и изпращане. Почит и уважение. Щастие, любов, тъга, магия.
За мен днес то означава радост. Тук наричат този венец лей. Така ли? Знаете ли, алоха? Знаете ли, че на всеки остров ги плетат от специално подбрани цветя? Венците представляват една цяла наука. Ти откъде знаеш? Защото се подготвих за пътуването, за разлика от теб. Все ми е едно какво означават, но поднасянето им ми харесва много. Държиш се глупаво. О, стига вече. Започваш леко да ме дразниш. Сега искам да съм сам. Ще се видим на борда. Ти се забавлявай с обиколката. Толкова е подъл. Не си проваляйте излета. Няма да го правя. Госпожо Шаде, не участвате ли в излета? Не, отивам на плажа. Пясък, слънце и вода. Тогава елате с мен. Всъщност, защо не? Бог трябва да е бил влюбен, за да създаде това място. Колко сте романтична. Безнадежно. Винаги съм била такава. Да, ако тук не се разчувства човек, къде? Беатрис беше права. Плажът наистина е прекрасен. Дойдохме ли в рая най-после? Но ще му се насладя само за 3 часа. Бутикът е затворен по време на излета, но ще купувам нова стока. Какво ще правите? За мен не се тревожете. Ще се усамотя. Насладете се на рая. Непременно. Чао! Не е ли супер тук? Страхотно е, татенце. Да, Татенце, оставаме. Няма да си тръгна от тук. естествено. Дай ми телефона и ще закрия фирмата ни. Пътуването е мечта. Не съм виждала по-хубаво място. Това е нещо съвсем ново за теб. Мама ще се изяде от яд, когато види снимките. Мисля, че по-скоро ще захапе гипса от ярост. Искаш ли да пинем нещо? Да пинем ли? Ти какво искаш? Минерална вода. С удоволствие. Здравей! Здрасти. Германка ли си? Да, отгадна. Познаваме ли се? Не, едва ли, но съм очарована от най-оригиналната свалка на света. Сега сериозно. Не си ли от групата от Рошток и Шверин? Не, от
кораба Берлин. Берлин. Ти откъде се взе тук? Преди години дойдох да сърфирам. Така и не си тръгнах. И аз се опитах веднъж в Средиземно море, но там беше... В Средиземно? Да, Погледни това. Хава е мека за хората с дъски. защо? Защото архипелагът не е континентален шелф. Затова Пасификът образува най-високите вълни на света. Дълги са по 200 метра и високи 10. Боже, Най-хубавото чувство на света. Да. Тук може да провериш дали от теб става шампион. Сега работя като учител за туристите. сигурно е прекрасно.